Уча в спортно училище Георги Бенковски в 5 клас. Град Плевен. Сега ще ви прочетем приказката Лисицата и таралежът. Едно време лисицата и таралеж били първи приятели. Говорили си на галени имена и все заедно били. Лисицата то се знае по-бърше поради мислела. Таралежът все към разум язовял, но излиза ли се с такава хитра на глава. Бедност лисата